Хей, трябваше да ядем замразен йогурт, а не да се мацате с червила. Пише тестер и ги тестваме. Мислех, че искате да вземете прощален подарък на Рейчел. Изглеждате сякаш те от клонски колеж. Смотан клоун! Точно такъв исках да съм. Хей, хора! Помиришете спрея за тяло. Така миришеше Рейчел, когато ни се разхръща, че седим близо до нея. Така е. Тя ще ми липсва толкова много. Това е червилото, което тя използва, за да напише не пипай нещата ми върху огледалото. Добре, да отидем при продуктите за коса. Бъди силна. Ще бъда ето там. Няма да сбъркаш, ако вземеш този крем. Сестра ми се кълне в него, но ще ти трябва подходяща гъбичка за нанасяне. Тази основа е с 2 долара по-скъпа, но с нея ще използваш много по-малко коректор. Няма да постигнеш супервизия без подходяща четка. Не бих взел този. Пише, че не запушва порите. Не е така. Не бих предположила, че си експерт по гримирането. Каква е тайната ти? Три сестри и дълъг път до училище. Аз съм Джейдън, менеджерът. Ще работиш ли в Аз моя милост и сенки за очи? Аз? В магазин за гримове? Не знам. Клиентките си ги бива. Всичко в този магазин ни напомня за Рейчел. Никога няма да се върнем тук отново. Приемам.